Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа на Майнкрафт колко грипъри съм натрупал, за да направя един много мощен грипър, но нещо не става, така че ще направим нещо много лудо, ще пускаме грипърите. И вижте колко много грипъри! Съм наслагал. Те грипъри са навсякъде. Малки мравки. И много милаги. Махай, бързо. Ох, така е малко по-добре. Как лагиш из тези грипъри, значи? Добре, довиждане. Това беше този епизод за новото грипъри. Чао!